Здравейте и добре дошли в Hitman Sniper Challenge. Днес са... Борд Чипман, какво е статка? Значи, така Sniper Challenge играем го в браузър, защото така беше не по-лесно. Имаме 15 минути, така че започваме да се... бавим, какво трябва да направя? Точно, не съм сигурен. Трябва да ги избия всичките преди... Или после да убия някакъв си шеф там. Чай се. Shift for hair trigger. Body shot, moving shot, oh yeah. Някой да е близо до... Не. Той е гледан там. Curious, кой? Той горе няма да го убивам. Защото... Те другите ще го видят, тя не точно мога. Clear, добре. Какъв е този? Това какво шапка има? А, това е. Бум, хедшот, бич. Друг. Желящ. Кой е следващ? Чай само да презърдя. Презърдя, Хитман. Някой такъв пръст. Панда! Найс. Освен да почна да ги бия тук горе. Ма дяде победето такова да се справят парти, ще разберат. Откъде да има някой? Така, май не. Кой ти е? Ха, гном. Чай този му пръст на хета. А, контрол се презрежда. Пак е в браузър. That's well. Ми като падни долу, хората няма да го видят. Не е интересно на мене. Така, тези другите двамата ни бяха тук, сега си говорят. Curious, кой? Кой curious? Кой иска да иди пъпиш? Така, то сега ще го види. Бич! Take control of the situation. Да, спокойно е. Не ми се карай женички или каквато и си там. Ето. Пуска... О! Леги, тя правят секс. Охо-хо, маля, аз много хубаво място съм си взял. Кой се пак? Сега кой? The guards have discovered a body. Make sure to conceal your kills. Exposed? We're about to place the phone call. Let's hope the target steps outside. Fuck. О, тя дето такова заминаха. Е, так му смисля, че стана хубаво е, тъп игра. Свилен! Къде е Ричард Стронг? Стронг. Къде се е? Ти ли се е? Чернилка, аааа? О, фак! Много. Шит. Какът ми бяга не е много. Убег! А, как? Кой? Targets are leaving. What the fuck? Guard vacuum. Вау! Кой е онът дед бягаш и не бил някакъв... Де го знам, обаче... Обаче не виждам кой друг трябва да застрелям. О майко! А, те кажи! Е, гай го бе това! Йей! Ко? Той ниво не съм го играл преди, така че бих не цивилен. Държавам. Increase stability sniper, браво. Браво! О, много achievement има, то наистина си има много achievement и challenges да. Но да, това беше за тази заявка. Дам ви харесал. Чао и до следващия път.